Здравейте, приятели! Добре дошли отново в студиото на Конопо-Бетон. Казвам се Димитър Михайлов и стоя за проект Конопо-Бетон България, който проект е свързан основно с доставката на материали за Конопо-Бетон, с предоставянето на услуги, строителството с Конопо-Бетон, обучение и представяния, но не само. Интересувам се и от глина, вар, дърво, камък и други естествени устойчиви материали в строителството. Така че днес тема, която ще загатнем, е за различните видове материали, с които човек може да изгради стените на своята къща. Говоря за материали, които може да ги добие, да ги използва, не готово директно доставени като готов материал. Кога може да се използват, как може да се използват и защо може да се използват. И така, материалите, които днес ще загатнем, са конопо-бетона, леката глина, кирпича и сламата. Но тъй като канала е специфично за конопо-бетон, започваме естествено с конопо-бетона като материал. Конопо-бетона, това е дървесната вътрешна сърцевина на стъблото на растението индустриален коноп, смесено с свързващо вещество на основата на вар и вода. Крайният продукт е твърд, устойчив материал, с който се изгражда цялата стена, няма нужда от допълнителна изолация, няма нужда от мембрани, мазилка отвътре и отвънка и това е. Това е един от плюсовете на този материал. Другите плюсове са, че той е и изолация, и термомаса. Той е устойчив във влажни среди, каквито са в България. Имаме влажни пролет, есен, зима. Той съдържа в себе си голямо количество въглероден двуокис и е подходящ както за изграждането на нови сгради, така и за реставрацията и реновацията на стари. Подходящ също и за комбиниране с други материали, които са били нормално за строеж в нашите ширини, като глината, кирпича, сламата и така нататък. Минусите на този материал. Той е по-скъп. Все още се внасят суровините, няма ги в България, защото България не е разрешена преработката на индустриалния коноп. Трудоемък процес, както и за всички останали материали, които виждате тук. И е мокър процес, който изисква повече време за съхнене, който не трябва да ни спира, защото това само може да ни учи на търпение. Търпение, крайният продукт да бъде един чудесен материал. Следващия материал, който ще разгледаме, това е кирпича. Ето тук виждате едно бокче от кирпич. Неговият състав е глина, агрегат пясък и камъчета и слама за арматура. Бил е широко разпространен по нашите земи. Най-малкото защото хората са имали лесен достъп до него. Земята ни е пълна с глина и хората, почти всяко село е имало място, където да си копае глината, от която хората да си строят къщите. Негов голям плюс е, че той е термомаса. Задържа много топлина в себе си и я отдава обратно в помещенията. И създава един чудесен микроклимат, както всички останали материали, които виждате тук. Минусите. Трудоемък, много трудоемък материал. И това, че той не е изолация. Има нужда от допълнителна изолация, ако строите къща с кирпич. Следващия материал, който ще разгледаме, това е леката глина. В случая нямам мостра, която да е с глина и слама, имам коноп и глина. Принципът е глинено мляко, сламата или конопа се потапят в него, изцеждат се и това нещо се полага в кофраж. Той има също така термомаса и изолация, макар и по-малко изолация от конопо-бетона, макар и по-малко термомаса от кирпича. Но затова пък е по-лесен за работа, което го прави също доста приемлив материал. Друг плюс е, че е ефтин. Сламата е широко разпространена, глината може да си изкопаете от някъде наблизо и да го направите. Пак е трудоемък материал, както всички останали материали. Лесно може да се сложи повече глина, което да загуби от неговите изолационни свойства и изисква доста топло време и дълъг период на съхнене. Защото ако се използва слама и сламата остане в дълго време в влажна среда, това може да доведе до компрометиране на материала. Последният материал, който искам да ви представя, това е сламата. Чистата слама. Може да видите пример за нея. Все повече хората започват да избират нея като материал. Защото какви са нейните плюсове? Тя е много добра изолация, лесно се намира, достъпна е. Хората могат с помощта на приятели да изградят едни стени. Тя идва като готови бали, които може да се вградат, или другия вариант е тези бали да се разделят на сламки и тези слама вече да се пресова в някакви форми, в дървената рамка на конструкцията и така нататък. Минусите са, че изисква много добро внимание към детайлите, особено в мокри климати, както в България, защото всяка една влага, която влезе в сламата и няма възможност за по-дълъг период от време да излезе, тя би я компрометирала.
Това са материалите, с които искам да ви запозная, с които може да изградите стените на вашата къща, с които може да работите сами. В заключение, това, което мога да кажа, е, че кирпича има много добра термомаса. Самата има много добра изолация. Конопобетона, т.е. събира всички тези положителни качества от другите материали в един материал. Но който материал да изберете, няма да сгрешите. Правилно изпълнение на елементите, това е по-важното. За да може после къща да ви радва дълго време. И изберете материала, който вие чувствате, че не е добре за вас и за вашите любими хора. За да се радвате дълго време на вашия прекрасен дом. Благодаря ви! В следващите епизоди ще ви разкажа повече за конопобетона и неговото приложение в нашите ширини. До скоро! Здравейте, приятели! Добре дошли отново в студиото на Конопобетон. Казвам се Димитър Михайлов и стоя за проект Конопобетон България, който проект е свързан основно с доставката на материали за конопобетон, с предоставянето на услуги, строителството с конопобетон, обучение и представяния, но не само. Интересувам се и от глина, вар, дърво, камък и други естествени устойчиви материали в строителството. Така че днес тема, която ще загатнем, е за различните видове материали, с които човек може да изгради стените на своята къща. Говоря за материали, които може да ги добие, да ги използва, не готово директно доставени като готов материал. Кога може да се използват, как може да се използват и защо може да се използват.